след това е така наречената пълковинова кула. Пълковиновата кула е така наречена, защото никой не знае къде съм намерила и как е изглеждала. Тази пълковинова кула сега и копия кулата в село Червен. Среща има човек в черно, който е вдигнал ръцете си. Според легендата е местния патрон на университета, който ще смъка ръцете си, когато е десна стенка. Имаме църква, джамия, интересно място, наречено Френкисар. Френкисар всъщност е мястото, където са живеели някакви хора. На среща има скали. Как се е намирала всъщност най-голямата крепост Девенград или Мойна крепост, както Димозо се преведе на съвременен език. Сега ако се завъртим, може да видим една странна бяла сграда. На входа й пише, тук беше Байтошо. Явно Байтошо е бил тук. Така, да продължим. Полярната ни обиколка с островърха сграда с лазер. Сега лазерът не се вижда, защото е денем. Нощем го пускат и го отразяват. Ето това огледало. Тук имаме огледало. Пак може да снимем малко реката. Там има мост. А там? Там има 4 пръчки. Не съм взем технология, вероятно. Продължаваме нашия оглед и обиколка. Може да ми гледате краката, ако мисля да кажа. Някога на Френхисар се е намирал бедняшки квартал Бидонвил, който някъде сред 80-те години е съборен от тогавашните мръсни комунисти. И жителите му заселени в така наречените стари блокове на квартал Пишмана, който се намира на Пишман Байер. Така ли, оттам са легендите за хора, които си гледат овце, кози, магарета, коне, крави, друг едър древен рогат, преживен, непреживен добитък в апартаментите, етажите, полуетажите, терасите, мазета и кухните, да речем. Друго интересно е, например, там има някакво знаме. Това най-вероятно са, не знам, може би мигранти, защото са забили българско знаме, което означава съответно, че искат да си мислим, че те са българи. Глупави мигранти. По друго да ви покажем тази научно развлекателна, виртуална обиколка в град Велико Търново. Да ви покажем хотел Етър. Аз поне няколко пъти съм... Дайде, това е съвсем друга тема. Това там е вратата, това е другата врата. Това там е едно табло, на което пише разни глупости. Там трябва да е югоизточната порта. Там имаме... А, какво имаме там? Кумин. Това също е доста интересно. Да, ето там има мост. Няколко месеца или година имаше голям пороен дъжд. И на този мост отдолу се бяха събрали много дървета. Срязаха ги с резачки и укрепиха моста. Пред нас се намира така наречената турска махала. Кой знае защо? В съместителство със студентски град. Ето там е студентски град. Тук е турската махала. Интересното е, че... Ето да видим къде. Ето е там някъде. Там някъде се намира чешмичка. Темата чешмичка е доста интересна, защото нали знае, че трябва да се пие вода. Ето тук надолу се е намирала още една кула от крепостта, която не е възстановена и която всъщност е била водоисточника за крепостта от река Янтра. Тази прекрасна, бистра вода, която се синее, зеленее, плакне болника и изпуска изкрометни мехурчета. Айде, стига толкова.